Представяме ви семейен ресторант Ноте Дивино Ла Фамилия. Ресторантът има свежа и красива лятна градина със 150 места. Към него има безплатен паркинг за клиентите. Предлагаме ви изискано меню с много предложения от италианската и средиземноморската кухня. Ноте Дивино Ла Фамилия има три уникални детски площадки за забавления и за игри. Едната площадка е единствената в града Бейби Зона на открито. Тя е обезопасена площадка, предназначена за деца до 3 години. За по-големите деца има три батута. Гигантски модул с две пързалки, въздушен хокей, джага. Децата са под наблюдение на аниматори. Ноте Дивино Ла Фамилия имаме и мини-голф площадка. Ресторантът е предпочитано място за детски рождени дни, именни дни, кръщенета и други семейни тържества. Ноте Дивино Ла Фамилия – най-предпочитаното място за семейен обяд или вечеря –